Една идея не ти стига. Ама аз спрех тук, че някой ми свирка, мисля, че си Давай. Добре, но го приго са, това ме влезна отвърта. Ама нали видаш, че ги нас? Не, ама не си гледал. Не, маха да го взема ти го няйде. Чиче, до вечера го пускам клипчето у форума с силния такова. Радецки си минава лопата. Кажи му на него да ме чака и там с въжето. И аз си готов. Нали без това ще правя мотор. Не, вади го на клип, теле. Що не го загасиш малко да изтива? Колега, оттам се снимай. А не оттам жълта много правиш хубаво. Да, отпред. Давай наставление, Жоро. Това не е обукан. Kako mu tratnava? Kako mu tratnava? А дърпа ли го? Обаче, и като влез карако. Не го търпи толкова бързо. Газ, давай газ! Много настрани. Койотата може да там да отиде. Дай колата там, Жоро! Днеска ще кара да се обаче. Близко сме, няма.